Можеш ли да разкажеш малко и за слънчевата черга, която изтъка за нас за света на Добриела? Така ще разпъна още и още и още, защото е много красива и пълна със светлина. Аз не е необходимо чак много в моменти да си виждам. Говор ще има, картина, черга, картината е черга. Чакай така да... Опс, да се види как преливат цветовете. Да, защото това е много това ефектно. Това е ефекта. Да. Слънчевата черга всъщност е вдъхновение от две неща. От цветето невен и от слънцето, от изгрева. Всъщност, гледайки, съзерцавайки определено нещо, предмет или растение, или каквото и да е било, залез, изгрев, и някакси в човека идва едно вдъхновение, което той иска да го излее, поне при мен е така. А пък за вас избрах да е тази черга, понеже хората, вашия екип, просто сте такива за мен слънца и бих се радвала в света да има повече такива хора и аз съм убедена, че има и животът ме среща все повече такива хора и затова някакси избрах да е за вас тази черга. Да поканим слънцето в дома ни. Да поканим слънцето, да, в сърцата, в дома, в душите ни и да ни огрява и така светлината да е с нас.